Добър ден, уважаеми дами и господа. Днес ще говорим за криптовалути. Напоследък криптовалутите започнаха да навлизат в финансовата система. Много банки и големи финансови институции започнаха да обследват блокчейн технологията с цел да използват в своята дейност. Американското правителство пък е закупило биткоини на стойност над 140 милиарда долара с цел да използват този финансов актив като възможност след това да го продадат на по-висока стойност. Към днешна дата 95% от хората все още не притежават криптовалути и не знаят как да работят с криптовалути. Затова компания Mavi Global, която е създадена само преди 2 години, си е поставила амбициозната цел да запознае останалата част от хората или тези 95% от населението в цял свят как биха могли да ползват криптовалутите по безопасен и лесен начин. Но преди да разкажа подробно за компания Mavi Global и за проектите, които предоставя тя, ще ви кажа, че това не е финансов съвет или пък инвестиционен съвет. И аз не съм финансов съветник, а по-скоро информацията, която тук предоставям, има чисто опознавателен характер. И искам да ви предупредя, че работа с криптовалути крие риск, така че вие трябва да вземете за вас лично ваше информирано решение. Компания Mavi Global е създадена само преди 2 години, като в момента има над 400 хиляди човека, т.е. общество от над 400 хиляди човека в компанията, които са от повече от 120 държави. Общия приход за тези 2 години надхвърли 180 милиона долара, като половината от тези пари са върнати обратно към партньорите, които активно развиват компанията и дейността в нея. Компанията до момента е направила над 400 мероприятия за тези 2 години и към момента е на второ място в класацията Business for Home по най-бързо разрастваща се MLM компания въз основа на годишния оборот. Принципа на работа на компанията е следната. Тя работи като компании Uber, Airbnb, Amazon, Booking.com, т.е. това са компании, които не притежават собствени стоки или пък не извършват. И съответно те извършват определени услуги, като запознават хората, които имат нужда от определени стоки или услуги, ги свързват с фирми, които предоставят тези стоки или услуги. И по този начин тези компании, като Uber, Airbnb, Amazon и Booking.com, съответно получават печалба, като цялата печалба я задържат за себе си, докато Mavi Global свързва хората, които до сега не са работили с криптовалути или пък хора, които имат интерес от участие в проверени Web3 проекти, да им дава възможност да участват в тези Web3 проекти и по този начин Mavi Global реализира приход, като половината от прихода го разделя с партньорите, които активно развиват бизнеса в компанията. И тук са представени някои от стратегическите партньори на компанията. Това е Ultron Foundation, която е създала собствен блокчейн и собствена криптовалута. Lottoday, която е създала Web3 игри и продава онлайн лотарийни билети. Flipme е платежна система, в която ще може да се извършат плащания както с криптовалути, така и с фиатни пари. FinUp е компания, която е създала изкуствен интелект, който ежедневно анализира огромен обем от данни и въз основа на анализа взима решения за търговия с криптовалути при напълно автоматизиран начин. И така Mavi Global предоставя възможности в тези Web3 проекти хората, които все още не са в крипто или пък хората, които имат интерес да участват в подобни проекти, да получават приход по безопасен и лесен начин. Всички тези проекти, както и много други, ще бъдат качени в скоро време на BigQuell платформа. Това е специално разработена Launchpad платформа или така наречената стартова площадка за проекти, свързани с криптовалути или проекти, свързани с цифрови проекти като цяло. Launchpad платформата дава възможност на новите проекти да бъдат представени на цялото съобщество на компания Mavi. Както ви казах, ние сме над 400 000 човека към момента. Защо платформата BigQuell ще бъде печеливша? Има изследване на американска компания, която казва, че към 2026 година ще бъдат създадени над 10 000 нови криптопроекти, свързани с различни сфери на нашия живот, като това ще донесе нови инвестиции от над 10 трилиона долара в криптоиндустрията. И ролята на Launchpad платформата е да привлече голяма част от тези проекти, от които да получават постоянен пасивен доход, а ние имаме възможност да станем част от съсобствениците на тази Launchpad платформа и да получаваме също част от този пасивен доход.
Човека, който е създал самата Launchpad платформа, се нарича Шукрат Шадибеков. Той е собственик и на компания Ultron и той казва, че в момента сме в края на ерата на интернет. Това са последните 20 години, предишните 20 години има предвид, в които големи компании като Amazon, като Apple, като Google, като Samsung даваха възможност на банкери, на брокери и на големи инвеститори да печелят от повишението на техните акции. Т.е. малките инвеститори и хора с малки финансови възможности нямаха възможност да получават приход от тези компании, докато към днешна дата вече навлизаме в ерата на криптовалутите, т.е. това ще бъде ерата в следващите 20 години. И тук всички цифрови компании, които те първа ще стартират на Launchpad платформата, ще дадат възможност на хора с малки финансови възможности да получават приходи. Това са компании, които ще бъдат свързани с кредити и заеми в сферата на криптовалутите, компании, които създават мемкоини, NFT проекти, Web3 игри и Web3 социални мрежи, дефи борси и много други компании. И както ви казах, ние сме много голям общност от над 400 000 участника, така че всички нови Web3 проекти, които бъдат качени на тази платформа, ще бъдат предложени на тази голяма общност от 400 000 човека. За да може човек да стане със собственик на Launchpad платформата, е необходимо да си закупи един или няколко пакета, като всеки пакет има възможност да донесе пасивен доход, като се увеличи няколко пъти. Пакет от $100 ще се увеличи един път и половина и ще донесе приход от $150. Пакет от $300 ще се увеличи два пъти и ще донесе общ доход от $600. Пакет от $500 може да се увеличи два пъти и половина и да донесе $1250 като пасивен доход. Пакет от $1500 ще се увеличи три пъти, ще донесе приход от $4500. Пакет от $5000 ще се увеличи три пъти и половина, ще донесе общо $17500. Пакет от 10 000 ще се увеличи 4 пъти, ще донесе общ доход от $40 000. И пакет от 25 000 е безлимитен, т.е. той ще носи приход, докато съществува самата Launchpad платформа. Тя е създадена да работи дълги години. В момента има предпродажба на пакетите. Първата предпродажба е за $50 милиона. След това ще има още една продажба на пакети за още $50 милиона на бъдещи партньори. Как ще се разпределя дохода от абсолютно всички компании, които ще бъдат качени на тази Launchpad платформа? Всяка една компания разделя 80% от дохода и го разпределя на всички клиенти, които участват в компанията. 10% от печалбата се заделя за разработка и маркетинг, а 10%, а останалите 10% от печалбата се разпределят на собствениците на пакети BQL. Т.е. вие ако сте си купили пакет, въз основа на 10% от печалбата на всяка една компания ще получавате пасивен приход, докато пакета ви се увеличи съответния брой пъти. В момента има качени две компании на Launchpad платформата. Първата е компания FinUp. Това е компанията, която е създала изкуствен интелект и на базата на анализа, ежедневния анализ на огромен обем от данни, съответно взима решение за търговия с криптовалути. Втория проект е Willy Memecoin. Мемекоините като цяло последните 6 месеца са хит в криптоиндустрията и на практика мемекоините не притежават абсолютно никаква ценност, т.е. те са създадени преди всичко като мемекоини за игри, но съответно въз основа на броя на хората, които притежават тези мемекоини, цената се увеличава, като Dogecoin при стартирането си на борса се е притежавал от 6,7 милиона човека и той е увеличил ръста си 2830 пъти. Shiba Coin се е притежавал само от 1,4 милиона човека, но при излизането си на борса е увеличил цената си 900 хиляди пъти, т.е. всеки един долар инвестиран в Shiba се е превърнал в 900 хиляди долара. Това показва какъв голям потенциал има в мемекоините. Pepe Coin се е притежавал от 275 хиляди човека и е увеличил цената си 30 хиляди пъти при излизане на борса. Ние сме в момента с общество от 400 хиляди човека. Уили е третия мемекоин, който виждате тук, който в средата на месец февруари 2025 година ще излезе на борса и тогава ще можем да го продаваме. Като нашето съобщество много бързо би могло да нарасне, ако всеки от нас разкаже на поне трима човека за възможността да получават безплатно мемекоини и съответно
нашето сообщество ще достигне до 1 200 000 човека, така ако всеки след това разкаже на още трима, много бързо би могло да нарасне съобществото и да достигне до доста голяма цифра. Как може обаче да получавате безплатно тези уили меме койни ежедневно до средата на месец февруари 2025 година? Необходимо е да внесете депозит в компания FinUp, т.е. да си направите първо регистрация в компания FinUp и там да внесете депозит в стратегия, която търгува с първите топ 100 криптомонети на CoinMarketCap, т.е. изкуственият интелект ще увеличава по безопасен начин вашите средства и сумата, която е необходима да внесете като депозит, минимум е 25% от стойността на вашия пакет. Ако приемем, че вашия пакет е $300, вие трябва да внесете минимален депозит от $75, като нямате таван, т.е. може да внесете и 1000 и 2000, ако желаете, и изкуственият интелект ще увеличава вашите средства. Тук искам да кажа, че стратегията, която е на FinUp, изцяло се гарантира вашия депозит, тъй като има гаранционен фонд и дори да се случи нещо с криптопазара, дори да тръгне надолу и да се срине, вие няма да загубите вашите средства, тъй като е гарантирана сумата по вашия депозит. Другото условие, което трябва да изпълните, е да платите годишна такса от $49 за активност на вашия бек-офис в компания Mavi Global. Така че при изпълнение на тези две условия, вие започвате да получавате ежедневно по толкова мемекоини, колкото е стойността на вашия пакет. Но ако искате да получавате и повече мемекоини, компанията предоставя още една възможност, просто да разкажете на трима човека или на повече хора за възможността да получават безплатно мемекоини, като си закупят пакет в компания Mavi Global. Съответно, най-напред, разбира се, трябва да се регистрират от вашия реферален линк в компания Mavi Global, след това да си изберат пакет и да се закупят, но пакета трябва да бъде колкото е стойността на вашия пакет или на по-висока стойност. И ако трима човека изпълнят това условие, които са ваши лично регистрирани партньори, от този момент вие започвате да получавате двойно количество мемекоини спрямо количеството, което сте получавали до момента. Тоест, ако вашия пакет е $500 и трима човека си купят пакети по $500, вие започвате да получавате по 1000 мемекоина на ден. С покупката на пакет в компания Mavi Global получавате 4 вида доходи. Първият доход е от пакети на хора, които се регистрират от ваш реферален линк, т.е. получавате комисиони от маркетинга. Втория приход е от вашия лично закупен пакет. Получавате пасивен доход или увеличение, неколкократно увеличение на вашия пакет. Третия доход е от внасяне на депозит в компания FinUp във ваш акаунт и от търговията с изкуствен интелект вашия депозит се увеличава, т.е. вашия капитал се увеличава. Четвъртия доход е, ако поканите трима човека или пък внесете депозит в компания FinUp, тогава получавате безплатно ежедневно уили меме койни до средата на месец февруари, т.е. това ще натрупате един допълнителен капитал от меме койни, след това може да го реализирате в продажба и съответно да го обърнете в фиатни пари. Готови ли сте да станете Big Well? Под това видео ще сложа линк за регистрация в компания Mavi Global. Ако имате допълнителни въпроси, отдолу ще има и моите координати, може да се свържете с мен. Ако това видео ви е дадено от някой друг човек, просто се свържете с него, поискате линк за регистрация и съответно на него бихте могли да зададете вашите въпроси. Благодаря за вашето внимание.